Diese Videobotschaft ist auf Bulgarisch. Скъпи граждани и граждани на Хауброн. Аз се казвам Радостина Господинова и работя като културен посредник в град Хауброн. С цел възможно най-много хора да могат да разберат видеопосланието на нашия кмет относно тестването и вакцинирането срещу коронавируса, то се превежда на 13 езика. Тестването и вакцинирането са важни по нашия път за излизане от коронавирусната пандемия. Необходимо е всички да участват. В началото бяха вакцинирани предимно по-възрастни хора и лица от специални групи професии. Сега могат да се вакцинират също младежи на 16 години и всички възрасти. Можете да се вакцинирате, например, при лекар или да попитате вашия работодател дали при него се предлагат часове за вакцинация. Освен това, окръжен имунизационен център Хауброн, Kreisimpfzentrum Хауброн, предлага в Хорхаймшталвейхале часове за вакцинация, когато е потвърдено, че ще има нова доставка на вакцина. В случай, че не успеете веднага да запазите час, моля опитайте отново. Използвайте шанса и се имунизирайте, така ще предпазите себе си и другите. Всяка следваща имунизация ще помогне за преодоляване на пандемията. И вие ще имате отново повече свобода да пътувате и да гостувате на вашите семейства. Тестване и вакцинация срещу короната. Присъединете се!